Кюстендилският тайкондо клуб Форс спечели 4 златни, 3 сребърни и 3 бронзови медали от държавното първенство за всички възрастови групи, което се проведе на 17 и 18 февруари в село Горна Малина. Шампион при децата е Калоян Миленов, а бронзови медали завоюваха Наталия Дамянова и Моника Аньова. При кадетите титлата спечели Димитър Игнатов, а Константинос Акалестос остана с бронзовото отличие. При юношите златен медал за кюстендилският клуб спечели Денислав Боянов, а със сребърно отличие Христо Карагеоргиев. Мирела Христова стана шампионка при жените, а сребърни медали от първенството спечелиха Бетина Илиева при девойките и Алекси Ангелов при мъжете. Като цяло титлите не са някаква голяма изненада за мене. Една дълга титла чакана при жените на Мирела Христова на 62 кг, която миналата година се ни се изпъзваше на всичките състезания, на стечение на обстоятелствата. Или да ни беше ден, или нещо се случваше, но сега просто късмета беше на наша страна. Както всички знаем, в спорта си трябва късмет. Може би това беше нашия ден, имахме късмет. Държа да отбележа единия сребърен медал на Бетина Илиева на девойки до 68 кг. Изключително спорен финал. Там финала се определи с една точка аванс за другото момиче. Моето мнение е, че Бети определено можеше да вземе тя златен медал, но има неща, които понякога не зависят, нали, от нас. Мисъл, имаше един шанс, който го пропиляхме и съответно другото момиче заслужено спечели златния медал. За първи път държавното първенство по тайкондо се проведе във всички възрастови групи. Това се прави с цел на едно място да се съберат най-добрите състезатели при избора за определяне състава на националният отбор на България. За да бъдат част от представителния тим, състезателите спечели шампионски титли за кюстендилският клуб ще трябва да поддържат високо ниво на подготовка през цялата година. Би трябвало победителите, шампионите във всички възрастови групи да бъдат титуляри в категорията. Но това в никакъв случай не ми определя титулярно място в националния отбор, тъй като в Българска федерация има спарен комисия от треньори, които те решават. Тоест титуляра ще му се даде право да им на преборване. Тоест преди всяко голямо състезание ще се вижда моментното състояние на тези състезатели. Ако са в добра форма, имат и се представят добре, ще бъда в националния отбор. На държавното първенство кюстендилският клуб участва с общо 15 състезатели. Като по думите на Красимир Стоименов, всички са показали добро ниво. Следващото състезание за тайкондистите на Форс е през месец април в София.